Манастирът е като огърлица в снагата на Рила планина и съперничи по импозантност на най-големите и богати манастири в Европа. И друго строително чудо, което още веднъж доказва самоукия строителен гений на българите, може да се види, ако се влезе в манастирската готварница, разположена в приземието на северното крило. Това е уникално архитектурно и техническо решение и по художественото вътрешно пространство на въздействие. Конструкцията на комина има сложна пирамидална форма, получена от 10 реда арки върху осмоъгълни основи. Раздвижената повърхност засилва оптическата перспектива вследствие стесняването във височина. Магерницата е истинско строително бижу, което пак дължим на майстор Алекси Рилец. Така постепенно манастирът и планината се превръщат не само в духовен и природен феномен, но придобиват и сакрално измерение. Сякаш Господ е сътворил планината заради манастира. Чудесата на човешкия дух се допълват от чудесата на планината. Всеки докоснал се до Рила е безкрайно възторгнат, любопитен, смаян и омагьосан от нейните високи била, шеметни стени и зъбери, изумрудените езера, буйните реки и потоци, обширните гори. За тази планина не трябва да се чете и слуша. Тя трябва да се обходи, види и пипне. Да се усети ароматът на цветя и билки, да се потопят жадни устни в нейните студени извори. Тогава емоцията е несравнима. Степенуването е суха статистика, но тя само потвърждава истината. Рила е най-високата планина на Балканския полуостров, разположена почти в неговия географски център. Тук се намира най-големият природен резерват на България, най-голямото циркусно езеро. В снагата на планината си неят водите на близо 200 езера. Върховете над 2000 метра са 140. Да приютят при нужда хилядите туристи са изградени 34 хижи. За това, че планината Рила е най-близо до боговете, ще цитираме още факти. Тук в съзерцание и в странният музикален транс на паневритмията, бялото братство на дановистите търси връзка с космическите сили. По високите била на планината древните траки са имали множество мегалитни светилища и още и още. Рилският манастир повече от 1000 години е притегателен център за поклонници. Чудодейната дарба на свети Иван Рилски, превръщането на манастира в духовен и книжовен център, са достатъчна гаранция и повод той да бъде въздигнат в поклонническа светиня. След освобождението, Рилският манастир е бил едно от любимите места на цар Фердинанд и наследникът му Борис III. Малко хора знаят, че Борис е бил въведен в лоното на светото причастие именно тук, през 1899 година. На солея в манастирската черква, който води към алтара, има издялан мраморен надпис за това събитие. След смъртта на цар Борис през 1943 година, той бива погребан в Южния параклис в същата черква. Сега там е положена стъкленицата с неговото сърце.
Опитахме се да повдигнем мъничко завесата на времето и да се докоснем до живата българска памет и искрицата на човеколюбие на скромния рилски пустинно жител и най-почитан български светец – свети Иван Рилски. Още много имах да ви говоря, възлюблени ми в Господа мои четца, но не е възможно всичко да се напише. Предавам ви на тогова, който е извор на всяка премъдрост и разум и истински утешител, на светия и животворящия дух, да той сам да ви даде мъдрост, да ви вразуми, да ви просвети, да ви научи и настави на всяко добро дело.